Mitsubishi. Mitsubishi. Чеби. Аз казвам, че Мартине! Ти за кой си? Аз съм Mitsubishi. Червеното ли? Да. И аз тебе, брат. Аз мисля, че си за червеното. Не, аз съм за червените, за белите и за всички останали. Няма такова нещо. Той спомнял комуци, защо не помни. Да, ето пък на почивката ти сам красот. И... Някой парни ли кара? То се вари. Аз БМВ-то беше второ, стана четвърто, след трето, са пак тръгна трето. Който спреди на първи и втори. Дигай минава. Ай, бе, червен. А, не! Високо беше на тим и снимал всички този. Аз мразя си. Завъртя се. Някой изпука гума. О, човек, твоите кола изпука гума. Не беше моята. А, не, бе. Човек, бял черното спука гума. Ето го и няма. Второто вече беше спука гума. Аха, значи бяло червено. Аз съм за втория. И аз съм за втория. Ето е. Човек, БМВ-то направо. Голяма разлика е на това. Вижте тук на завоя спука гума, бе. Пак БМВ-то е трето. Трето пак е, да. О, моите направя път. Ето ясно. И твоите също. О, запали! То са подпали, бас се отя. Оле, моля, подпали! Ну, пак, блин, что это запали, прикинь?
че там лидер какво е. Нещо нарочно спря там. Може да го Велико да беше. Не, Субар, дето къде се завъртя. Къде има Субару вече? Ти беше Субар. Петре, един не са подпали, какво беше? Субарът на Окапо. Аре, ми не го е! А, не. Аз съм на червено-черния. Аз съм да, ние сме същите. Те той няма никакъв шанс за първо място. Не, това не е никакъв. Кой е? Коя? Аз знам как запали. А, чакай, той това отпадна, да. Моя БМВ-то е, ето го моя. Нищо не става тъс. Давай, Знам кой ще спечели. ето, атака, долу има атака. Не е вярно, тръгна трети. Кой ти беше първо? То са осрата. Аз знам кой ще спечели контест с снимка. Този е снима колата как се запали. Не, бе, то дето са минути си сам се пусна кола. Нашата мина! Тъс бял-черната. Беше изостанал. Не, обаче мина и там.